slavodno vodanje ime to ti. Sabrali smo evo tvojeno svjato ime. Gospodi, dnes je rodelik mjesec, brat Dimitar Poliček, tvoj veren služitel. I razbiramo če nije sme vremenu na taj zemlja, če života je mnogo krst. Ние те молиме, Господи, каквото сме съгрешавали срещу Димитър Поличев, да ни простиш. И ако той нещо е оскърбил някой от нас или е съгрешил с думи или с мисъл някого от нас, ние от сърце му прощаваме. Да ти молиме и ти да му простиш. Е, вярваме Божието Слово, че тия, които ти служат, са преминали от немощ в слава. И вярваме, че Той е в славата на нашия Небесен Отец. Да, Господи. Благослови децата му, благослови внуците му, Господи, утеши ги, че се разделиха днес със своя баща. Моля те да им помагаш. Аз знам от опит, че когато някой се раздели с майка или баща, след това този човек, като изневиделица, му идват помощи, помага му се, защото ти пращаш ангелите си на оцеротелите да им помагаш по най-различни начини. Така моля те да ги утешиш. Разбира се, не е лесно да се раздели дъщеря и син и внук с баща си и дядо си, но ние знаем, че ще дойде време, когато те ще го видят е Твоето Небесно Царство и вярваме, че те са стъпили на здрава основа и че ще опазват вярата до край. Така те молим и на нас да ни помогнеш да опазим вярата си до край и да можем да кажем като апостол Павел: вярата опазих, сега ми остава венеца. И така като опазим вярата, да можем някога да се видим с брат Димитър Поличев. Амин. При Тебе, Господи, нито един да не отсъства на сватбената вечеря на Божия тайн. Амин. Моля Те да благословиш това наше събрание, да бъдеш с нас, да бъдеш при нас. Помогни да си спомняме за Неговата кротост, за Неговата твърдост във вярата и да ни бъде пример, както и апостол Павел ни съветва, да бъдем поддържатели на апостолите и на светиите и на християните, които са били против, които са били преди нас в техното устояване, да имаме, да се вглеждаме в техния живот и да си вадим за себе си извод, дали сме били достатъчно кротки, дали сме били достатъчно твърди, дали сме достатъчно верни, защото Ти това искаш от нас, да се окажеш верни. Благослови това наше събрание, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни. Молим Те да благословиш нашите родственици, молим Те да ни цариш нас самите, да благослови брат Панталей и цари Крагона. Господи, молим Те да мине се от глава на глава, от сърце на сърце, молим Те за проблемите на сестрата и от демонични нападения. Молим Те да я освободиш и да я опазиш. Господи, и ако е волята Ти да учиш причината, поради която лукавите сини се промъкват в нейното жилище. Молим Те, Ти си мощен и силен, Ти знаеш всичко. Ти си вместе с Бог. И те молим тези хора, които се присмиват и се подиграват с нея, или я тормозат и измъчват, да бъдат разкрити и докарани до покаяние. Да, Господи. Да се спасат и техните души, защото Твоето Слово е категорично, че магиосниците ще горят в огненото езеро. Ние не желаем никой да гори, никой човек да гори в огненото езеро, никой душа да не бъде там. Но ако те не се покаят, Словото Ти ще се изпълни. И затова те молиме Ти да я насочиш, ако има неща, които са мерзост пред лицето Ти в нейния дом, да бъдат изхвърлени от нейния дом. Амин. И да настане мир в дома Ти. Слава да бъде лимито Ти.
Благодарим Ти, ръководини, пазени, помагани в Твоите ръце, се оставяме, молиме Те и за Темирушка и Цария, молиме Те, сестра Вили Стоянова, която е една операция, може би в момента, да бъде операцията сполучлива. Алелуя! Молиме Те и за другите сестри и брат Мирослав, болни от тумори, от раци, да се стопяват туморите, ракови образования, тези хора да бъдат изцелени за Божия слава и за наша радост. Да радвай ни в техното изцеление. Господи, помилвай ни. Благослови подобни събрания тази вечер в този град. Цяла България и в целия свят, където се събират, от който има двама и трима. Пади между тях и изпълвай ги с благодат и мир. И с радост от Духа Святаго, околна святото Ти име, свято Тройце, един Бог в Трилица. Амин, амин, амин. Така, може да седнем и да помолим. Дойде една сестра от Дупница и също като тебе. Това е, това е, така е, така е, така е, така е. И ние се молихме. Унази. И аз виждам един пистолет и тя се изсмя. Каза, а, пистолет. Никой не е имал оръжие в мазал. Никой не е имал пистолет. Абе, сестро, огледай и огледай си къщата, бе. Ма какво да гледам, бе, брат Петре? Пистолет не е имал. След един месец тази жена се обади и каза, брат Петре, настана мир в дома ми. Какво стана? Намерих пистолета, гресиран, убит и скрит мазето между гредите. Разбираш, има причина, разберете ме. Не могат магиотниците нищо да направят на християните. Кой е по-голем? Този, който е в нас или он е, който е в тек. Те може да кълнат, може да правят номера, може да ни препъват, може да ни пращат нечестиви духове. Но в крайна сметка той, който в нас е по-силен от той, който е в тях. Но има причина, за това ти казвам. Спри да се занимаваш с тях. Спри. Аз не прибрам нищо. Ама спри да ги коментираш. Да ги коментираш. А погледни на къщата си и огледай. Виж, има ли крадени неща в твоя дом? Погледни, защото ако нещо от краното, от някой се ромах и от краното и този човек е проклял, клетата е върху дома на човека, който го откраднал. Нали, аз съм ви казал за един туристически нощ, на един връх бех там в Средна гора и го намерих и се зарадах. И в момента, когато го пипнах, по ръката ми полазиха страхотни, все едно вис, хваща змия и аз го хвърлих по едно дерето. Той, който го е загубил, е проклял. Разберете ме, нема без причина. Може да кълнат да видят колкото искат. Но ако ние сме изправно пред Бога, няма да става. Има причина, има крадени неща. И в нас, в България, едва ли има дом, в който нема. Една сестра каза, не, моя дом няма не е нищо крадено. Кво си работила, ми че трудител. Е, поне една химикалка не си да открадна. А, химикалки съм взимал. Е, ма нямаш право да взимаш химикалки. Нямаш право. Една друга сестра, молиме се, молиме се, няма проблеми, има проблеми, т.е. и се даде някой брат там, че е крала много книги. И тя е, какво? Аз не съм крала книги, аз съм учител. Обаче после си призна, имаше една книжарница, руска книжарница срещу военния клуб. Подсреща. Да,
Да, да, да. Те бяха почти без пари. И тя казва, обикалях пижамицата, харесвах си нея, слагам в чантата. Те сигурно са имали и се гледали, има се адета да прави агитация на братската руснаци и си е напълнала къща с крадени книги. И Господ го знае. И има нещо, разбери ме. И те обвинявам, че си краднала или че нещо такова. Еми, в моя дом, нали, на село, аз намерих един ятаган. Един толкова такъв ятаган. Не го знам откъде, от прад дядо ми, някой. И този ятаган може да се клани хора. Отидах и го фърлих в един голем вир там да ражда се. Значи аз пред къщата, като... Не само да кажа, защото не знам как да постъпя. Видях закопана делба. Какво е закопана? Делба. Видях и само гърлото. Ама кой е имало в делбата? Не знам. Отгоре имаше такава, как се казва, тел, бодливател. Бодливател е така на вида. И толкова. И не посмях да випам повече. Минавам край това място и не ходя там повече. Имаше един разказ в църковен вестник за една такава делва, която и маньярите, нали, аз съм описал по пътя към Исуса, че съм видял едно съкровище, а аз говоря за съкровището Небесното царство. И те ми попаднала тази книга на маньярите и те пристигат дома от Каварна, двама иманяри, казва къде, кажи къде е съкровището и се притеснава. Вика, ма ще попаднете под проклятие. Беше президент тоя Първанов. Вика, ние имаме документ от Първанов, че може да търсиме съкровища и няма проблем. Вика, има проблем, защото тия съкровища, аз съм чувал, имаше от църковен вестник по проклятие носят тия съкровища. Защото когато са ги заравяли турците, са изговаряли някакви турски там кървави клетви. Кървави клетви. И каза, няма проблем, вика, ние взимаме част от... Първо носиме съкровището, да свещеника да вземе за църквата, да вкарате проклятието в църквата. Така ли? Така. Или някой си ромах, вика, и описваха за някакъв... такива иманяри, да проклятят на него. И те като откриват до дъба една дела и викат един овчар. И той да си вземе една жълтица. И те му вземе си повече, вземе си повече. И той си вземал и отива вечерта си, прибира овцето, отива в кръчмата, напива се и през нощта пиян се прибира и запалва къщата и изгара жив. И те си казват, ето, проклятието на него, няма проблем. Така че не знаем, може, не може да кажем, аз трябва да го измисли да кажа, имало е такава дела или такова съкровище, но страдаме, наистина, здравей. Аз днеска на Розалия и казах. Кой? Я вика, нямаме оръжие, вика, питала съм роднините, но пак вика, ще ги питам. Сабията, вика, я изхвърлихме, имахме една сабия. Сабията си изхвърли, ама ето ти виждаш се реза на пушка. И утре като излезе нещо, то има причина. Смърт без причина не е. Има такива неща, за съжаление, занимават се и такива човеци, обладани от такива духове. Те се чувстват като господари, магиосника в селото, той като господар, той като каже това ще стане. Но е страшно, краем е страшен. Ето за една забележка за маска, човека излиза, връща се, вади оръжие и убива касиерката. Забележка за маска, в Америка, не е тук. Ако и тук става. И тук става. На паркинга се е стрелят, защото е взело място. Глупави хора. Ами, 435. Отгоне престана е Бог на живот, в крехта страна.
страстта и греха. И сме войници, ще ги победим. И верно за нашия Бог ще стоим. Той верен и ти за Христа, Твоя спас. Той верен Своя на Голгота за нас. И стой за Иисуса, твърд за Иисуса. Всякога стой за Иисуса. Стой се оръжие Божие даре, най здрава и сили нашите. Дайте то. Как же?
Винаги с Господа да бъде. Впрочем, утешавайте се
един, други, с тия думи. Амин. Амин. Слава Тебе, Боже. Боже, за цените, да. Ще се спреме до твоя стих. Не искам, брата, вие да не знаете за починалите, та да не скърбите, както и другите, които нямат надежда. И ето, ние виждаме, че и в тази глава, почти във всички глави на посланите към солнците, апостол Павел говори за възкресението. За възкресението. И тук също говори за идването на Господ Исус Христос и че първо мъртвите ще възкръстат и тогава ще стане и грабването, за разлика от тия, като проповядва, че първо ще стане грабването и после ще дойде Исус. Нали? За разлика от техните учения. И така сега имам на сърце аз да ви поговоря малко за нашия брат Димитър Куличев, който днес го изпратихме и той вече вярваме, че е в Божието присъствие, защото тези думи не могат да се отменят, нали, всички, които уповават и вярват в Бога и се надяват на Него и се стараят да му бъдат верни, ще бъдат при Него. Които се стараят да изпълняват Неговите заповеди и се стараят да се пазят чисти, да се пазят неосквернени, ще се изпълни върху тях това Негово обещание. Аз си помням няколко пъти преди няколко събъти, той каза да научим на Исус първи псалом. И така научихме един първи псалом. Когато питах в събота, 3-4 души вече са го научили, ама трябва всички да го знаят. И казва, ако изпълнявате първи псалом, във всичко, що вършите, ще благоуспявате. Във всичко! И затова, ако обича брат Патрико да го прочете първи псалом, някой от вас знае ли го ли? Дори и на Исус да го казваме, пак трябва да се внимава. За различни и за това не. И поради това, че понякога, като го разбира, човек и почва така да го говори, както го е разбрал. А Словото Божие е особено нещо и трябва да го разбираме, както Господ иска да го разбираме. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои, в сборището на развратители не седи. А в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява и денем и нощем. И ще бъде той като дърво, посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не векне и във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестиците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестиците не ще устоят в съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътя на нечестиците ще погине. Всичко, що върши, ще успее. Другия превод ще бърно успява. Ще успява всичко, що може. Така че ето едно много лесно правило, за да имаме успешен живот. Нали? Да не седим събранието на нечестивите. Щом тия нечестивци почват, ние по пътя си говорихме, нали, аз имах такива колеги, които единственото занимание им беше да разказват гнусни вицове. И около тях беше в хората ги отбегва. Те искаха да бъдат много интересни, като разказват гнусни вицове. Там ли ни е събрали? Нечестивци, бегавте. Пътя на грешните не стои. Отидеме сега.
сега да откраднаме, да направим едни квоти. Не върви това. Така трябва да се учат децата. Тя Поличев е казвал за неговата дъщеря, че на 2 години е знаела това той е първия псалом на Исус. На 2 години той е учил децата си така да се падат. И естествено е, че когато така живеем, Господ ще бди над нас и ще ни пази. Ще ни пази, ако ние също така в събранието на развратителите не седи. От друга превод е в събранието на пресмивателите. И развратители, пресмиватели, те също какво се занимават? С вицове, с гнусоти, с подигравки на кучиите, с подигравки на тоя, на оня, с подигравки на колеги. Правят си номера, нали, уж на шега го правят, но оскърбяват, едни други се оскърбяват, едни други се кълнат, едни други си правят номера, едни така, не ни е място там е в тия хора, отстранявайте. Може с такъв човек, но как тогава те да чуят благовести? Казваш им един път, 2 пъти, 3 пъти и се отстраняваш от тях. Но, така, реших днеска да ви разкажа за моите спомени за брат Димитър Поличев, да го имаме като спомен, нали, аз няма да го забравя, той го има и в нашите книги, проповеди там, в дисковете, които проповядат. И надяваме се, че брат Иво обеща, че ще пусне, нали, негови проповеди по нашите предавания, които искат по този канал Святост и Поля на Ливада, може да го чуе, да го слуша. Но аз друго ще ви разкажа, където там няма да го чуете. Когато преди около 40 години, или по-точно 39 години, Господ ме призова в едно съновидение и излез и говори на този народ, защото народът загива от липса на знание. И аз казах, Господи, защо аз да говоря, има свещеници, пастири, учители. Не ти трябва да говориш. Не може ли брат Георги да говори? Не може. Не може ли брат Никифор? Не може. Не може ли сестра ми да говори? Не може. Ти трябва да говориш. Защо? И дигнах ръцете нагоре. Защо, Господи, аз да говоря? Защото ти добре ме познаваш. Аз също бех, може би, 10 години съм бил вярващ. Ти добре ме познаваш. Аз мисля, че не го познавам добре, но той казва, ти добре ме познаваш. И тогава Господ започва да ме ръководи. Ще се потърса днес, ще отидеш от село Герман, ще помагаш една жена болна от рак, за да и цера. И както си вървех по улиците на София, виждам две сестри идват срещу мен и се смеят. И аз ги спирам и викам, защо смеете? Мишото Тинчето ме пита, къде мога да намеря това брат Петър Веле? Вика, ако идва срещу теб. Когато нещата Господ ги нареда, всичко се нарежда като помог. И ние с Димчо, когато отиваме при някой болен човек и не може да намерим адреса, разбираме, че не е Божия Твоя. Колко пъти такива мъркоти, такива ни закарват тия, как се казва тия? Навигация. А? Навигация. Навигацията ни набута в една циганска махала и те ви казват, тук нема улици, нема какви улици търси. И работите не върват. А когато Господ е подарил точно на местото, ще ни закарва. И нещата са подарени. И ние отидахме там, при тая жена, тя умира, лекарите се казали на мъжа и болна е от рак на стомаха с ръце и по всички вътрешни органи, не може вече да става, не може да яде, не може да отиде от туалетната. И ние се помолихме се на обикновено молители, Господи, смири се на тая жена и изцелия и аз се помазах. Ами се, нали, казах ми се, омажия.
И аз се помазах. Това е първият човек, който съм помазал. Но какво се случи? Веднага ме извикаха в първо районно управление и майор Николов се развика срещу мене. Ти да не си младенка, бе, на тебе кой ти даде право да ми разсърваш? Кой ти даде право? И аз казвам Бог. Какъв Бог, бе, то има Бог? Има, има. Тие, на които им бяха дали право да помазват, се не помазвали. Жената, ама ми оздравя, аз не имам право според теб, а помазаха и тя оздравя. И разговорите са дълги с него, накрая той ми предложи, нали, да ми даде литература, нали, за Лазарев, някой си там руски екстрасен, викаше и ще станеш като Кашпировски, ще почне да изтирава болни. Викам, няма това време да стане, защото няма да и оздравей нито един болен. И тогава веднага започнах едно след друго тия събития и стана така, че по евангелските пастири се, църкви се изнесоха проповеди, че никой няма право да помазва, нито да полага ръце за изцеляване на болни, освен онен, който духовният съвет го избере като човек от добре характер и го ръкоположи в това служение. От тогава минаха 40 години. Още такъв човек не е ръкоположен в евангелските църкви. Нали, от духовния съвет да го изберат те, нали, и нещата да върват. И явно във всички евангелски църкви са предупредени, предполагам, че в конгрешанската, защото ме срещна пастир Кирил Йотов и той ме попита, брат Петър, на колко години си? Казвам на 50, току-що навърших 50 години. Той казва, в древната църква, ония християни, които са били ръководени от Святия Дух и са навършили 50 години, са ги обявявали за старейшина. А старейшина е епископ. Така че старейшините имат право да помазват, имат право да полагат ръце и затова ти не се интересува, не се съобразява с никого. И там се коментира. Но тогава ни предложиха в Първа евангелска църква, 82-а година, да започваме да се молим за болни. И Димитър Количев дойде с нас и направихме едно събрание, в което поканихме от всички деноминации. Баптисти, методисти, пенецятни, конгрешани, православни, католици, адвентисти, всички, които съществуват, ходихме, канихме ги. Отказаха само адвентистите, като от тях дойдоха двама души, Емил и Илия Бонев. Не знам, помниш ли го Емил? Емил. Емил, един пълничък беше. И от тях имаше там. И като започнахме да се молим, нали, понеже сега му обвинявам, че аз съм обединител, искам да обединя еретиците, сектантите и така нататък да направим едно. Като започнахме да се молиме, говоря тук в Божия храм. Такова помазание нападна върху хората, че хората само кълцаха и викаха Алилуя. Алилуя, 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 Алилуя. Такова помазание. Аз си спомням дядо Методи, архимандрит Методи, но всеки от всяка деноминация имаше човек, който да се изкаже. И дядо Методий каза, ние православните много обичаме да почитаме светиите. Но Бог иска не само да ги почитаме, а знаете ли какво да направим? Да приличаме на тях. Аз съм го запомнил. Този монсеньор Пройко, епископ Пройко от католическата с източен брак. И той говори, и други. Всеки имаше дума, можеше да се изкаже. И тогава пастир Бозабайски ми извика и вика, какво сте правили тук, бе? За да има едно събрание на едината, в квартала трябва да питат кварталния. А кварталният, вие вика сте правили събрание без да знае кварталния. И брат Цецо, нали Бог да го прости, брат Цецо трябва вика, той като говореше малко, запомнеше и каза, ако апостол Павел беше питал кварталния, вика Евангелието не беше да стигне до България. Но наскоро след това
преди 37 години, нали? Значи аз си казвам, че това беше преди около 40 години. Беше изцелен Димитър Шишко. С рак на стомаха, с ръцеки по всички вътрешни органи. Червата, половите органи, бъбреци, жлъчка. И може би ви знаете, че лекарите като видят ръцеки в черния дом и вече дигат ръце и викат и тук. Но Господ го изцели за един миг. И тогава към нас дойде Димитър Куличев, започна и той заедно с Златна Симони и той е свидетел. Нали? Той е свидетел за тия изцелени. Георги Папазов от 52-50-та църква дойде при нас и изплака една наша сестра Вонка, е бременна, детето е мъртво и трябва да я оперират, да звадат плода от нея, защото иначе тя ще се отрови кръвта и ще умре. И ние се помолихме, нали, помолихме се на една дрешка, аз се молих, ако вичерка помаза тази дрешка, като аз се молих така, Господи, моля те, клани ръцете на лекарите, операцията да бъде сполучлива и Бонка да бъде жива и здрава. Но това време дойде едно дете, 6 годишно, Катя, и казва, Чичо Петре, мога ли да кажа нещо? Кажи, Катя. Докато вие се молихте, аз имах видение. Видях едно момиченце, Даритка Ритка. Каза го и по пътеката, айде, пошана скача и си излезе на двора. Един от пастирите на 50-та на църква беше казал на майка и аз ти дам едно момиченце. Защо и давате на това дете там да нарушава реда в църквата? Виждате ли, някой път трябва да се наруши реда. И сега, тие, които пропадат, че децата нищо не разбират. Това те какво разбират? 6 годишно беше. И брат Папазов за нас е дрехата, която повича е помаза, аз се молих върху не. Слагате върху тялото на Бога, идват през врата да я оперират, през врата ли кога не знам, но тя казва, няма да се оперират. Докторе, няма да се оперират. Детето е мъртво, тя е била сигурно медицинска сестра, ти си медицинско лице, знаеш какво ще ти се случи. Отравяне на гърта и смърт. Затова трябва да извади мъртвото дете. И тя каза, детето не е мъртво. Как така не е мъртво? И така не е мъртво. А как не е мъртво, бе, ти ли ще кажа? Да, точно аз си кажа. Детето рита вътре в дрога. Детето мъгва. И наистина това дете се роди, момиченце, както нали, това са аз си казвам само някои неща, които съм свидетел. Дойде една жена и плака, мъже и умира от якоруда, рак на белия дроб, колкото рака обхванал белия дроб, колкото образованието, колкото супена чиния. Вижда се толкова големо образование. И му предстои операция. И ние се молим операцията да бъде сполучлива. Нали, така практикуваме тогава, нали, аз се моля, Куличев ги помага. Занесаха дрешката, слагате я върху Йордан. И Йордан сутринта казва на лекарите, няма да се оперира, защото чувствам много по-добре, дишам по-спокойно. И как ще дишам спокойно, бе, това почти няма в бел дроб. И аз да те видим, е слагат го на рентгена, снимат го и виждат, че това образование е намаляло колкото малко чини за една нощ. И лекарите се чуди, ами облагаме операцията. И след още няколко дни рака е изчезна. И след много години с Димитър Куличев ходихме заедно с него в Якоруда да видим какво стана с този човек. И какво става с този човек? Идват, за съжаление, едни сестри от Баптистката църква, които водят едни много духовни
германци и германци и се оказва, че тия хора са яховисти. И му казват, Йордане, ние знаем, че тия хора, Петър Велев и Димитър Поличев, не са истински християни. Те не са истински християни и ти трябва да се откажеш от това инцерение, защото той е от дявол. И упорито го Дърдисван да се откаже от това инцерение. Но брат Йордан ги пита, вие как вярвате? Бог добър ли? Да, Бог е добър. А дяволът добър ли? Не, дяволът е лош. А здравето добро нещо ли? Ами добро нещо. А болестта добро нещо? Не, лошо нещо. Е, добрия Бог дава добро здраве, а лошия дявол дава лоши болести. Ама не, не е така. Той, нали, Бог допуска, не знам какво прави, но той от цял ден седат там и го обещава да се откажат от инцерение. Как се отказваме, хора? Как се откажат? Да се откажат. И тая сестра е една от тех, дето ги е водила, идваше при нас. И аз като я изобличих, тя е честна. Може да отиде при еховисти. На тия неща ние сме свидетели, нали? И така че Поличев, като започна да идва нашите събрания, той започна да вярва на тия изцеления божествени. За съжаление, брат му се противеше Христос и не вярваше в тия изцеления, които беха факти. Но когато Димитър Шишко беше изцелен, тогава ми извика пастир Благовайски и казва, ако дойдат от милицията, ще им кажеш, нямате право да нарушавате законите на страната, не можете да нарушавате молитвено събрание. Ако има някакъв проблем, е там и канцеларията, разправете се с пастир. Да идват при мен. Той е пастир, се промени от и целението на Димитър Шишко. И така ние продължавахме 3 или 4 години с Поличев да се молиме там за изцеление на Бог. Идва хора от цяла България. От Варна, от Бургас, от Русе, от Търново, от къде ли не. Идваха там, молихме, те си отиваха, обаждаха се, че са изцелени. Записвахме изцелените в една книга и стигнаха до 100 души и царени. И тогава книгата внезапно изчезна. Къде изчезна, не знам. Започнахме, вземахме нова книга, имаше една жена, оперна певица, тя много хубаво пише, тя щеше да ръководи, да записва и царенията, и изчезна и оперната певица, и изчезна и втората книга. Но явно беше, че на органите на държавна сигурност тия неща беха ясни, те са ги видели, а между това беха и царени хора, нали, техни хора, нали, жени, жената на генерал Шипков, който командваше ракетни войски в България. Неговата жена беше болна от рак на белия дроб, изписаха я от правителствената болница, казва, че там 5 дни живот, нали, когато ни отидахме, тук и цари през нощта и на други ден тя вън отишла пеша в правителствената болница. И на други техни хора, нали, беха. Но надигна се срещу нас негодование, няма защо да ги крия и затова стара Варя вика, няма да говори за пастирите. А това беше нали, главно от 50-те пастири. Защото техни хора идваха при нас, но ние им казахме. Отивате си във вашите църкви, тук идвате на нашите събрания. Това е събрание за нуждите на Божия народ. За нуждите на християните от Конгрешанската, от 50-та, от Баптистката, от Методистката. Идваха от доста хора, идваха от Баптистката църква. Бабулев, семейството му там, неговите родини. Но една нощ сънувам сън, че
началника на Комитета по вероисповедание, господин Петров, се намира в канцеларията на Елисатната църква и там говори с пастирите. И оттам той отива в Петро Йолу и казва на шефа на Петро Йолу, а пък началника на Петро Йолу, ние е мой съученик, ние сме сървали на динчините, Никола Ангелов. И той се обажда с Държавна сигурност да се забрана и целителните събрания в Помещанска на църква. И викат ме там следователите, главния вербовчик, развика се. Но интересно е, че майор Никол казва тогава, ето тия думи на майор Никол ще осъдат 50-те партии. И той казва, ние от Държавна сигурност нямаме нищо против да се молите за изцеление на болни, стига болните да оздравяват. Те оздравяват. Но нареждат ми да ви забраним вашето събрание. Ваши братя, не от Конгрешанската църква, а от друга църква, протестират и искат да забрани вашите събрания. И аз казвам, аз ги познавам. Аз ги знам тия наши братя. Кои са те? Викам, от 50-та църква. От първа 50-та църква. И той, като се надигна, той, как се казваше, главния вербовчик, очите му се обърнаха и виждам само белото. Е така от лоба. Почна да крещи, викам това, го облада някакъв демон. Откъде знаеш? Кой ти каза? Имам информация, викам от това. И арестуваха братята Коричеви. А на мен ви предлагат една готова молба. Искам да ви кажа, че те се изпълниха това обещание, като звам от пастерите. Той днеска пастерът ви зададат, не ги говорите тия работи. Да, ги говорим. И да си ги говорим, защото това е. Ето тук е най-готова молба, разписващава молба и заминаваш след една седмица за Англия, да учиш 6 месеци английски език и в същото време богословие. И като се върнеш, си председател или на Конгрешанския съюз, или на 50-ния съюз. Или пък може да станеш и владика, понеже не си женен, може да те направим и владика. И ми дават молбата и казвам, не си носа очилата, може да я прочетете. Молба не е както брат Динко има един казва, като ти сложи тук пистола, да видиш, няма ли да разпишеш. Никой не ти е слагал пистола. Молба от Петър Иванов Велев. Живош, еди къде си, еди кот. До началника на Държавна сигурност. Моля, другаро началник, да бъда пред за ваш сътрудник. Обещавам да изпълнявам безпрекословно всички ваши заповеди и наредби. Подписваш и забравяш за мен. Викам, не мога да подпиш. Защо? Защото не искам невинни хора заради мене да страдат. Ние не искаме невинни хора да страдат. А в това време братята Коричеви ги вкараха в затвора. Нали, още бяха може би изследвани. И аз казвам, а къде са братята Коричеви? Еми в затвора. А защо са братята Коричеви в затвора? Ами защото развиват трескава религиозна пропаганда. Ето, свидетелството на противника е най-сигурното, че е истина. Братята Коричеви са развивали трескава религиозна. Каква е тази трескава религиозна? Ходеха по селата и проповядваха. Аз съм ходил с Димитър Коричев по тия села там, по това беше. Не си ги спомням сега. Бабата сме ходили там, той проповядва, молили сме се от село на село, той обикараше. И служеше човека колкото може и така тия хора развиваха трескава религиозна пропаганда и затова ги вкараха в затвора. Сега обвиниха и ви, че са крадали дървен материал. Нали, като отидете в Конгрешанската църква, вижте там покрива и отстрани стените,
е обкован, т.е. тавана е обкован такъв дървен материал. А истината е, че те са ги качвали на колите си, са ги карали в една кооперация там да ги правят нутове, нали, за да могат да ги редат едно в друго. И карали са материала там, но са, не са си ги, техните къщи нямат такива тавани. Нещо. И успяха да им съчинат там някакви обвинения, в карахте и в затвора. Мина 6 месеца беше Димитър Коричев. През това време ние търсехме, ние събирахме по домовете от къща на къща и бехме направили един план на къщи, където се събирахме. Примерно един месец се събираме в мой дом, следващия дом в Дружба, следващия месец в Надежда, следващия месец в Княжево, на различни места. Ние се събирахме и бехме направили една схема, като пита, имаше някакво откровение, като медена пита, нали, знаете как са там квадратчетата и отбелязахме, нали, тук и картата на София. И тогава, не знам кой предложи да потърсим брат Тодор Патриков, той беше кмет на район Искър, сестра Васка, която е помолила да ни зададат един салон, да пеем християнски песни. Нали? И аз отидах в общината там с него, той събра общинския съвет, нали? Имайте предвид, че ние като искаме нещо от някого, то не става само от председател. Когато искахме пък за него, нали, ходихме при Софиянски, той събра съветата. Един комунист, един такъв турчин, един не знам какъв, и те трябва да решат дали трябва да ни дадат. И той, да, познавам го точно много добре, много добре. Ще видим да наредим нещо, но не може нищо да наредим. И поговорихме там, нали, има си човек за повече културно-масовата работа, някаква жена имаше, с нея поговорихме и да опитаме. И така започнахме в Дружба да си събираме. И да се молим. И като излезна от затвора, Димитър Коричев дойде при нас и казва, където е текло, пак ще тече. И пак започнахме да събираме, като той помоли ние да се молим да се възстанови брат му в Първоевангелска и тогава ще ни възстановят и тия събрали Първоевангелска. Но, наистина, възстановиха го, дойде демокрацията, възстановиха го и той беше обещал на ни брат му, че ще ни върнат. Но брат Димитър Куличев дойде долу много притеснен и каза, брат Петре, обещаха от Духовния съвет, но сега, след като ги възстановиха, казват не може. И нали, аз ги питам, защо да не може и какво пречат това тия събрали там за нуждите на Божия народ. Много сте шумни. Отгоре много сте шумни. Както и да е, и така продължихме с Коричев да се молиме и той приемаше всичко това, което нали, ние и аз проповядвах, за разлика от брат му, за съжаление. И той приемаше, че ние ядем тялото на Исус и пием и кръвта на Исус, брат му не го приема. Брат му проповядваше, че на тайната вечера Исус е ял кваса и хляб. А това е невъзможно. Това е невъзможно. А Коричев каза, как ще яде кваса и хляб? То никъде няма кваса и хляб. От това време? По време на Пасхата никъде в Израел няма кваса. Откъде апостолите Петър и Йоан ще вземат кваса и хляб, за да Исус
да отслужи с свастика. Но понеже така проповядват техните братя от Америка и от Англия, нали, те трябва да потвърдат това, което те учат. Но ние не можем да се съобразяваме абсолютно с никой. Нали, сега може да е имало решение на църквата някога да се... но това е друго нещо. Може да кажем, че е имало решение на православната църква да се услужва с спасен хляб. Може да има такова решение, но Исус и апостоли да ядат паската с спасен хляб, това е невъзможно. Това е невъзможно. А освен това го пише тримата апостоли, евангелисти, нали, Матей, Марко и Лука пишат. И настанаха дните на безквасните хлябове, когато се коли пасхалното агне. От този ден, 7 дни, ако в някой дом се намери квасен хляб, този дом трябва да бъде избит, унищожен. Откъде ще вземат квасен хляб апостоли, за да услужат на тайната вечеря? Така че тайната вечеря не може да бъде услужена с квасен хляб. И ние си имахме различни. Пишехме си с Христо Коричев, аз му пише, той казва, аз съм изследвал, аз му пише тези неща, които във вас ми казвам, той не ми отговори. След това на вратата там ми казах, не ми отговаряш, ти ми пишеш, ама на моите писма не ми отговаряш. И към ние сте, няма да можем да се разберем. Защо да не можем? Защо? Ето има Слово Божие. Съгласете се. И след това започва той, нали, Христос с братите на Исус, те са и родила Дея Мария, докато Димитър Климов, как ще ги родила Дея Мария? Но той има друга Мария. Друга Мария, която е била там на Голгота, заедно с тия жени, които служиха на Исус и бяха го последвали от Галилея. От Галилея. И тя е майката на Яков и Йосиф. Така че, нали, има разлика, ето братя са, но един е така е научен, другия по друг начин е научен. И така съм останал с убеждение, че е смирен. Беше смирен човек, познаваше Словото и повтаряше Слово. Дошли си за Слово. Идват различни учения. От Запад идват лъжливи учения. Идват лъжливи учения, внимайте с тези книги, които ги четете. От изток идват лъжливи религии. И те нахълтаха тогава, когато почна демокрацията и ходаха по улиците Хари Кришни и разлагаха такива дебели книги, предлагаха на народа, нали, Хари Кришни и така нататък, да викаш по 700 пъти родени Хари Кришни, Хари Кришни, Хари Кришни, защото ако умреш и си помислиш в момента на смъртта, ако си помислиш далеко животно, лъв или котка или куче, се прераждаш в куче или в котка. А ако викаш Хари Кришна и мислиш за Хари Кришна, прераждаш се в светия. Разбира се, тия учителите на Хари Кришна, те това, нали, научи, че някои от тях се покаяли, променили са се. Така че Коричев ни предупреждаваше за тия учения от изток, бягайте от тия религии. Бягайте от тия учения. И така аз вярвам, че сестра Мария го е сънувала, интересен сън, че той е починал. И сестра Васка идва и го погаля на почелото и той изведнъж човека се надигна и порасна и стана 2-3 метра висок. Грамаден, но феерически такъв. Добре е сега да го разкажи. Панчо също е сънувал нещо сънища, ами негова е идея около неговото преминаване. И затова ние вярваме на това Божие Слово, че християните, които вярват, ами, и са ново родени, някой му е казал, и са някой голям уважаван евангелизатор, че който се роди два пъти, един път ще умре.
Но аз казвам, че който се роди два пъти, изобщо не може да умре, а само ще премине. Защото това не е смърт, това е преминаване. Да. Ти преминаваш от другата страна на реката, преминаваш оттатък. И така, сега има нещо, което той не повярва, нали, че тогава се разреви и марето се разбериха. Затова мое отиване в небето, което ме посреляха в гърба, и ме активираха. И за това, което съм изживял, аз и съм го казвал, нали, имах едно усещане, че ми става много лошо и ще повърна. И както се мъчах да повърна, и за да се намерим във въздух. И полетах. И стигнах до стъкленото море, което се намира под престола на Бога. Това стъклено море. И тогава Куличев, това беше казала, ми имала някакво видение и се е доста. Абе, как имал видение, бе? Бил е там на небето. Не, не, имала видение. Но, по принцип, нали, вярваме, че държеше здраво на Словото Божие, това, което е писано, това да се изпълнява, нали, да се държиме за здравото Слово, да учиме така хората. И има едно обещание, което казва, Исус го казва, който изпълни една от най-малките мои заповеди и така научи човеците, велик ще се нарече в небеското царство. И аз вярвам, че той е изпълнил не една от малките заповеди, повече от малките заповеди. И сигурно е изпълнил много заповедите, записани в Божието Слово. Тук има и още една, още едно обещание, което се отнася пак за нас, за което аз се кажа. А който приеме праведник, в името на праведник ще получи награда на праведник. Аз вярвам, че Димитър Куричев ще отиде като праведен човек. Амин. Той мразеше греха и получаваше греха, говореше, когато някой почва да се оправдава, ти греши, не грешиш ли? Оттам са ти проблемите, от греховете, не, правят ми магия. Те ти правят магия, ма обади живота си. Виж какви грехове си идваш. Виж си греховете. И затова тия обвинения за него, че е крал. А аз съм го питал, защо, какво стана с тия пари, дето ви обвиниха? Ми стана ли ка, защото на Адвентната църква се конфисували 200 000 лева. По това време парите не бяха като сега. Заплатите бяха 150-200 лева. Аз съм започнал работа с 48 лева. Чертожник, конструктивен отдел, 48 лева. После старши техник в производството са 70 лева. И Адвентната църква са и конфисували 200 000 на 50-та църква са им конфискували 60 000 лева. 60 000. А на конгрешаните са им конфискували 10 лева. И викаме, защо? Как стана? Ами, като събереме дискот или събереме дарения, веднага ги пръскаме и ги даваме си ромата. Веднага! Касата да нема нищо. И те вика, озлобиха се срещу нас, защото поред некои, нали, не помня кой, ми каза за тия пари, че тия пари са направили заведенията по Витоша. С тия пари 200 000 на Адвенти, 60 000, 100 000 на Бургас, 50 000 на Варна, събрали са парите на евангелските църкви и са направили Витоша и са ги раздали на разни магазини, но аз пък имах и едно такова откровение или внушение, или как да го нареча, че тия пари са били давани, от тия пари са били плащано на терористи, които са обикали из Европа и са вършили мъртви. От тия пари на евангелисти и горко им на тия пари. И затова им измислиха, че са крадан здравен материал, доколко не
Рим знам там, нали, натуралния арт, когато беха в съда, нали, нас ни изхвърлиха от залата, предложиха, прокурорите предложиха да се гледа делото при закрити врати. Аз питах майор Никол, тук може ли да участвам в делото на брат Пекуичеви? Може, той ще е свободен доктор, при открити врати. Но като отидахме, гласуваха там, решиха съдиите, при закрити дойдоха двама такива яхни като бурци, милиционери и ни свърлиха на мърка и викам, явно вече държавна сигурност не знае това, което знаеха, беха казали от Радио Свободна Европа, че делото се гледа при закрити врати. И така вънка, като бехме от вънка, дойде при мен и седна господин Светков, главен специалист, комитета по вероизповедание, започна да ги обяснява. И казва, аз съм ходил на големи конференции в Найроби, в Англия, не знам къде, на огромни конференции. Аз го питах, господин Цветков, като сте ходили на много конференции, сте слушали много проповеди и вие сте началник на комитета по вероизповедания, тъй като такъв би следвало да знаете в какво християните вярват. Ви отговаряте за християните. Не само за християните, и за мюсюлманите отговарят. Ами тогава викам, трябва да прочетете Библията, а щом отговаряте за мюсюлманите, трябва да прочетете и Корана. Абе, ще ги прочета ви като се пенсионирам. Като се пенсионирам. Но, и го питам, не ви ли е минало някой път през сърцето мисъл, през главата мисъл? Абе, толкова много хора вярват по света. Абе, около 2 милиарда са християни. Католици, православни, протестанти. Ами ако има Бог, той изключил пейката. Бехме на вънка, нали, пейки. И той, не, аз съм завършил философия и знам, че няма Бог. Ами, Димитър Ковичов също е завършил философия. Той пък казва, че знае, че има Бог. Той пък казва, че знае, че има. Не, няма Бог. И тогава му питах, защо? Защо карахте братите Ковичеви за това? Закрашвали, какво са трябвали, какво са направили? Ами защото се заинатиха и само те двамата не се съгласиха да подпишат декларации, че ще сътрудничат на държавна сигурност. Те двамата не са подписали, да ме чуят всички останали, дето се бият гърдите, вика и ние не сме подписали. Всичко друго е подписано. И вижте какво е подписано. За да... Молби. За да бъдат пастирите. Но държавна сигурност има устояна думата. Точно след една-две седмици двама пастири заминаха за Англия да учат богословие. Единият се казва Диньо Желев и другият се казва Павел Иванов. Те заминаха, минаха се 6 месеци, научиха английски, върнаха се и единият го поставиха председател на Комишанския съюз, а другия председател на 50-ния съюз, Диньо Желев. И те си удържаха на думата. И ако аз бех отишъл, ще ги да си удържат думата и за мен. И сега да съм дядо Владика. Владика, дядо Владика. Но какво стана с тия хора? Жал ми е, че така замина. Павел Иванов се разболя много жестоко. Той ме покани на едно събрание, където беше поканен господин Цветков. И там имаше едно младано момиче и аз казах в Ноемия само на Конгрешанската църква, казвам, брати и сестри, много ви моля, сега преди това ще се помогне за прошка на греховете, защото ако някой има извършени смъртни грехове и остане тук на това събрание, това демон може да излезе от него
и да влезе в това християнин и това, което присъства тук. И Павел го каза, брат Петър, аз нещо не ми е добре, отивам в канцеларията, ако нещо имаш тук, да убеди. Убеди ми си и как. И той се разболе, много високо се разболе и върхия. Един взел е причина. Първата жена умре, втората жена умре, втората жена, за която слухове се носиха, че навече е била човек на държава сигурност. Не знам нещо, което не знам, казвам не знам. Но и тя се разболе от рак и тя почина. Сина му се разболе от рак и той почина. Тогава аз сънувах един сън с двама пастири. Пред долу към Арци има една место, се казва Гюл Дере. Предполага се, че там е било розово, ali роди, по време на турското. Точно там, където за Бургас, е прерязано от една пропад, широка може би от като стената, пропад, и надолу не се вижда край. И надолу, на около 10 метра, на една тълпа се разхождат двама пастири, а на другия бряг стои един 3-4 метра грамаден ангел и ги наблюдава. И като погледнах аз към него, нали срещахме се погледи, той ги посочи туда. А те си мислят, че са намерили дебелата сянка. А те си мисля, а точно там имаше тополи около тези секове. Ама тогава имаше тополи по край щета. Какво е станало? Подписват един подпис, отиваш, става председател, си гледаш и така нататък. Иван Зарък пише в неговите спомени, че преди Юрия финансите на Парализатната църква са достигнали до голяма висота и пастирите са получавали големи заплати. И така, едни живееха добре, други бяха в затвора, но какво да кажем друго за пастир Куричев? Библията казва, праведният умира в дълбока старост, сит на дни. Амин. Сит на дни, 95 години, 96 години. Сит на дни, близо 100. Но има и още нещо. Има некъде, ако не се лъжа в псалмите, може би цар Давид казва, да умра както умират праведни. Как умират праведни? Заспиват. Милосетно. Не заспиват. А моята баба, отивам при нея и викам, баба, молиш ли се? Мола се чадо. А за какво се молиш? Беше на 92 години. Ами да си умра от дъщата, вика на никого да не дотека. И беше, тя си ходеше, нали, до 92 години. И казала на буйчо ми, нали, закарай ме на село. Да си мина къщата, да си мина там двора. И той закарва на село. Те имаха двоетажна къща буйчо ми. Изкачва се по стълбите на втори етаж и казала, ляга там, ще си отпочини, казала на Войчо ми, невестата като изготви и готова, я да извикаме малко да обръща, че много ти е, чувствам се много немощно. И война ми е изготвила там, я да ми послужили масата и той отива, мамо, айде ставай да едем. Ма тя не се обажда, бутална тя доспала. Край е така си отиде моята баба. А тя ми е разказвала пък за нейния как свекър ли се казва на дедови баща му, дедо Георги. Той пък е седел една пролет на едно малко столче пред стълбите. Така е седел, старата къща беше, нали така с чардак се правя. Беше отгоре, има стълби и той долу се е препичал на стълбето и баба казала на най-големата дъщеря, те били 7 деца. Иди извикай дедот и Джорджи да обядваме, пак е казва обяд.
И ми рекол, ти што дело, ајде, идвај да ја деме. Ама дедо молчи. Седи на стол, таму бајам со стена. А бе, дедо, чуваш и бе, се знала по тоби, ти си го потнала, кај. Чуваш и бе, дедо, и тој паднал од столчето, и тој заспал. Е така, умиран правил. Така умиран, заспива. Сега чухме за Коричев, че последния ден е отказал да яде. И е бил в пост. Последния ден е бил в пост. Отказал е да и заспал. Нали? И вярвам, че ти е при Бога. Нали? Е, Бог им държи, ще има и някои неща, които и забележки ще имаме, ако нещо сме кривили пътищата, но обещанията на Бога са верни. Пъди верен до смърт и аз ще ти дам верите на живота. И естествено, тия хора не се огънаха, той брат му, пред властите не се полакомиха да станат президенти, председатели на съюзни църкви, не се полакомиха за богатствата и така и отиде. Но брат му, за съжаление, не вярваше нито в мицарението, нито видение, нито в откровение. Не ги вярваше. И когато се разболя, нали, и аз съм много сън, че отивам затънал до колене в една скал, клепта в скал, и аз тръгвам да му помогна, отивам и като тръгнах до мъжик на 2 метра до него, затънах до колената и аз не мога и върнах се назад. След това пак се моля за него, тръгвам пак, че той пак е там в тунел, качвам се на един трамвай. Трамвая стига на 5 метра до него и натам нема релс. Не мога да отиде. И разбрах, че Господ казва, нема да стане. Нема, защото той е изповядал пред мен, че не вярва в Божествените царе. Димитър ги вярва. Вярваше. И за това трябва да вярваме цялото Божие Слово. Не само това, което на нас ни харесва, а цялото Божие Слово. Но защо Димитър ги вярва? Ами защото ги видя и царене. Той ги видя, той видя и царенето на Бога, на Димитър Шишков, на другите, но това Димитър Шишков също го видяха и другите пастири. Но може би не повярваха, че е бил болен. Ами, а вие чухте на Бунина Ливадата идея и каза, преди миналата година, преди 36 години, дойде брат Петър и още един брат, помолиха се за мен и Бог ми цари огнено и царение. Почувствах, че се запали огън цялата ми коремна област. Цялата ми коремна област. Тая нощ аз пък сънувах сън, че ми горят краката. Може би Господ гори, да те изцели, амин. Горят ми краката. Амин. И аз съм такова и извиках се събуди. О! Направо гледах, че ми ги горят краката. И не знам какво означава тия това горение на краката. И така оставам ти аз на себе си с такива впечатления, че от всички пастири по това време, когато Господ ме призова, само Димитър, който Коричев и подаде ръка. Единствено. Единствения. Даже се срещах с Митко Раснара и нали, той предложи там нещо да се молиме и Господ ми даде едно откровение, как да проповядам по календара, нали, в евангелските календари има на тая дата, това и това се чете, това и това се проповядва. Или наред Матея 1 до Откровение 22 глава. И тогава сънувах сън, че сме в салона на митрополията, светата митрополия, има голям салон и там проповядва един човек, но целият е в дрифт. Целият е в дрифт. И след това той е знал на вона и се качи един офицер. Тегнат
туши, с пагони, с нали, облечен. И Господ ме пита, кой от двамата проповедници по-ти харесва? Казвам, втория. Така е наред. От първа, втора, трета, така ще проповядам. Когато му казвам това откровение на Митко Върстана, той глупости, това не е от Бога, нема не, ще караме по, по това, по, по календар. И така, и с него, може би, е много близко, но и той, това му благодаря за него, че той ми извика от всеки дома и каза, пробили сте прота на сатаната. Пробили сте прота, във първа евангелска сте пробили прота на антихриста. Сега сатана ще събере всичките си сили, които са в църквите и ще ги уточи срещу вас. Преди да станат тия, преди да арестуват Димитър Количеви братко, преди мен да се опитват да ме ликвидират с автомобилни катастрофи и други номера, всичко това е естествено. Се стои и се вижда, те се виждат хората, горките човеци по-близо, ние мислят, че, че са се скрили. Какво ще се крият? Не мога да се скрият. И така останах с това впечатление, че си отива един християнин, който беше верен на Божието Слово, старае се и говореше Божието Слово, Божието Слово, Божието Слово. Изпълнявайте Божието Слово да ви е добре, Божието Слово и така нататък. Разбира се и той човек, и той човек, който може да има администрация и той може да е нещо да не е одобрявал от нас, както и да е. Или пък ние не сме одобрявали, но сега, когато си е преминал, всичко му прощава и той да ни прости. Не обичат евангелистите тая дума, но аз се обичам. Бог да го прости и той да ни прости. Амин. И затова хората отиват там на погребени и казват, Иване, Димитре, прощавай, каквото там те оскърбили, обиди, прощавай, аз от сърце ти прощавам. И Бог да ти прости. И какво толкова страшно има това Бог да ти прости? Нищо. Как така Бог ще му прости? И да така, да го осъдили. И да му прости, разбира се. Да му прости. И така се помиряваме. Така, да не, да не, да не таиме злото или отмъщението, защото така казва Свети Йоан Кръстачки, печата на антихриста е помненето на злото. Помненето на злото. Ние помним злото и това е духовно отмъщение. И може да ни се отдаде начин, като помним злото, да му отмъщим на това, че му отмъщим, който ни направи зло. И така ще помоля сега Марето да разкаже цена, който е сънувала и Панчо виденията. И да си спомняме за тия хора, които са преминали и с добро и да вярваме, че те са при Бога, защото Господ на малко той верва. Той не иска от нас да стане велики и големи евангелизатор и нещо голямо да направи. Големото Бог го е направил. От нас се иска да се проповядва Евангелие. Нали, това, което той е говорил, Димитър Количев казва, старая се да изпълня Христовата заповед. А Христовата заповед е, идете по целия свят и проповядайте Евангелието на всяка тва. Това съм се старал цял живот да правя. Да проповядвам Евангелието на всеки, когато срещна и аз искам да го похваля. Димко да не се разнесе, но той ми направи съобщение, че отиваме на пазара и си купуваме. Балани и други купува портокали и Димчо пита продавачите. Вярваш ли Бога? Е, как да не вярвам? Защото да разказвам за Бога. От тия придурите, а ти вярваш ли Бога? Ами вярвам. Некои ще кажа, еми не вярвам. Защо не вярвам? Може ли? Да питам ли хора, абе. Хора, вярваш ли Бога? Защо ми? Прахи, храмни, по време, по време. Това е, че вярваш в Бога, значи ти си се обявяват за ненормален. Те не си болен, не си си прени. Но сега е съвсем
сега не знам дали знаете, разбрахте ли това е футболист, който падна на лати на игрището. Знаете ли какво направиха играчите от Дания? Застанаха на колене и се молят. Техният тренер застана на колене и се моли, Господи, помилва се. И естествено, това не го живя, но на стадионите е имало случай, когато пада на стадион и умира. Умира. Сърдечен арест. Сърдечен порок, сърдечна атака и така той християн и беше към вечер, но целият отбор се моли. Какво означава това? И коментатори ги, слава Богу, вика, благодарим на Бога, че християн еди кой си Бог го съживи и той го говори коментатор. Ами вече не е страшно да се каже, повярваш ли Бога, искаш ли да повярваш? Искаш ли да повярваш? Ние сме призвани това да правим, това да правим. Да отидем и да проповядваме Евангелието на всяка твар. А дали човеците ще ни признаят, това вече е отделен въпрос. Добре, аз сега малко умаря, ако обичаш. Но един български лекар... Кое? Един български лекар помогна един от първи. Български лекар, който работи там в чужбина. Той е там бил дежурен на стадиона. Да. Това е лекарът на Лудогорец. Той бил един от първите лекари, който му е помогнал. А първият, който му е помогнал, е играч, който е направил сърдечен масаж. Не е ли Бог? А знаеш ли кой е първият Бог? Но първия, човек, лекар е Бог, който е пратил тоя и му е казал да му извади езика, да не се глътне. Да. Извадил му езика. Да. Знаеш ли как се вади? Трябва да се обърне човека надолу от главата. Е, не знам, аз не съм вадил езици, ама аз съм като... Ако не го знаеш... Задача е как се е готнал, аз си гледам моя език, викаме, тук нали има една... Се държи тук, ама то сигурно се скъсва, това и отива. Добре, да чуеме съня на сестра Мария. Даже може да излее, е тук ела и се обърни към хората. Тама ви да се записват. Значи аз го сънувах, той е починал в неделя сутринта и вечерта сънувам като че ли както днеска минаваме на поклонение. Обаче ми се видях в първия момент нещо като кутийка и аз викам, бе тия хора християни, що са го кремирали? Обаче като приближих вече отидах натам и си го видях както си е. А вярващите сме се събрали от тук, от там църквата, където е самата църква на Конгрешанската. И се събираха пари, монети, и аз питам по колко има бели монети, виждам, по 2 лева. Тези пари да ги дадат там на Станислав, той шал да ги уеди, не знам сега какво е значението. И оттам вече виждам нашата баска от дружба, отива при него и го пипна го по главата с цел, нали, като препрощаване. Обаче той като че ли беше сложен малко по корем. И аз го гледам в лицето, отвори се очите, погледна, надигна се, обаче като почна да се изправя, народа се разпищя, разбяга се, много народ беше, всичко се разбяга на страни и се почнаха да се получават едни светкавици, както при благодатния огън. Да. И къде сме ходили на Кръстова гора и там през нощта, не се вижда как става. Да, да, да. Е, такова нещо, почна да излиза и той почна да расте, расте, да кажа тук един 10 етажен блок, много повече. А тялото не е като нашето тяло, то има такова феерично, като на въздух. Ама огромен, значи огромен. И следващия момент, го виждам така, вече се е посмалил малко, а в една зала играеха хора. Много хора имаше, той между тях, ама никой не го вижда. И го гледам и по едно време го виждам, така взе, седна на един стол, ама взе дъщеря си, Ели. И я сложи на скута си, ей така я обърна, тя с гръб към него, той е гушна, а той като великан, а тя като беден си, само че с нейния си образ. След това аз почувствах пък аз атака, тегнала съм по гръб
И усещам как от краката ми нагоре на талази нещо ме притиска и аз викам към Бога за помощ, за милост, за прошка и се събуждам. И погледнах часовника 5 часа сутринта, завъртях се на другата страна, пак заспивам и се не продължавам. Този път вече виждам една огромна зала и сме тръгнали на богослужение. Обаче го виждам Митко Боличев, нормален си ръст както си е, носи си Библията, ма интересно с него путаха едно пиано. И минават нашите и Галя, и те минават го, разгърбисват се с него, че всички се зарадваме, че го виждаме. И аз отивам при него, викам, добре дошъл. И той вика, готови ли сте за молитва? А, викам, разбира се, как? Следващата картина, тая същата зала, легла. Легла. Налягали сме на леглата. И аз как съм легнала, моментално съм заспала. Съвсем след кратко се събуждам, веднага се обувам обувките и го виждам него, ама той е едно тъмно-розово, много наситен розов цвят, чершафите, а кълзките бяха като електриково, а и неговите дрехи бяха такива като в розово, просто си е легнал така и спокойно. И се събудих. За мен това е много показателно за неговото състояние днеска пред Бога. Розовото, на кой си има на любовта ми, че ще беше розово. Панчо каза. Ама да, знаете, да, знаете. Да. Аз преди време имах едно видение, мисля, че беше не миналата Господна трапеза, по-миналата, а може и миналата да е било, когато се молихме за него, как той се изкачва по един хълм. И беше стигнал почти до върха на хълма. И се надявам, че всъщност точно тогава Господ вече му е давал, може би, така знати, че той си е изпълнил дълга и времето му наближава. Но така си мисля само, не казвам, че е така. Но самия факт, че си отмина. Когато аз понеже научих късно вечерта в неделя, бях на богослужение на Булина Ливада и там разбрах. И веднага ми се даде едно видение, една голяма птица, ама не гълъб, може би пеликан или не знам, по-бяла. Така излетя към небето, а на небето се проектираше образа на Исус Христос. А второто видение, което имах, може би днес, или беше или вчера, един генерал в парадна униформа марширува на военен парад, а зад него върви един полк. И аз така в мене дойде, че генерала е Димитър Куличев, който управлява своите войни. И той наистина това, което казваше, звучеше така абсолютно убедително и сигурно. И ми правеше впечатление, че когато така се завързваха разговори на Булина Ливада, той отваряше Библията и четеше. И казваше, моя прочете един стих, но стиха беше точно на място казан. И сега просто така ми идва на последната Господна трапеза миналия месец, когато беше. Той ме накара накрая да прочета 8 и 15 псалом. Искам сега да прочета поне 8 псалом. Така, началника на хора на гетско свирало, псалом Давидов. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кармачета ти си стъкмил похвала, за да засрамиш твоите врагове, та да направиш да мъкне враг и мастител. Кога гледам твоите небеса, дело на твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си, що е човек, та да го помниш, и син човешки, та да го спохождаш. Понизил си го с малко нещо спроти ангелите, със слава и чест си го увенчал, поставил си го владетел над делата на твоите ръце.
всичко си покорил под нозете му. Овци и волове, всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя. Благодаря на Бога, аз познавам Димитър Количев, може би повече от 20 години. Една наша сестра ми спомена, че те с брат Петър проповядват на Були на Ливада. И аз отидах и благодаря на Бога, че беше подбудил тая сестра, защото ако тя не ми беше казала, аз нямаше да знам за мирния договор, нямаше така да се изповядвам по мирния договор, нямаше да се случат много неща. И Господ ме изведе от много неподходящи места, макар че вярвах в Бога. Имаше места, на които неподходящо бях ходил и намерих истинския път и благодаря на Бога. Благодаря за всичко това, което се случи, за това, че срещнах истински пастири, между които и брат Петър Велев, и Димитър Количев, и други някои. Но специално тях двамата им благодаря много, защото те ме задържат от 20 и повече години да вярвам в Бога, макар че съм имал и залитания, но изключително благодаря на Бога. Това са били изпитания, които аз ги приемам и съм ги преминал. Амин. Бог да ви благослови. И тръгна на някъде да пътува. Срещаме се с него и ме помоли да го придружа. Викам, ще те придружа. Тръгнахме по един път, той път Коларски Черен път, където свалят дърва, нали, по гората. Тръгнахме нагоре, пътуваме нагоре с него двамата. Пеша вървиме по този път. И тръгнахме нагоре, по едно време, както вървехме заедно, той такава сила здоби, че като тръгна напред и аз не мога го стигна. Викам, брат Димитър, Богът на мене колената, ти, Бог ти даде сила и ти тръгна толкова бързо, че не мога да стигна. И той ми казва, аз сам ще се оправя тук, на там ти се връщай. Това ти се връщай, аз сам ще се оправя. Аз се оправя сам. Ти се връщай. Добър ти е казал да се връщаш. Това съм го сънул. Ами, аз се спомням, че той, като беше тая пандемия, казвам, че брат Петре, ти се моли за мене, аз се моля за тебе. Не знаеш какво обещаваш тук. Молете се един за друг, за да оздравее. И така да се молим един за други. Нали? И аз в събота ми попитах, понеже историческо да се молим един за други, има ли хора между нас, които да се молят за него? И дигнаха там. Ами няколко души дигнаха на те. А той сутринта е починал, нали, вечерта, сега ще се молим за него. И така, но Бог като каже, той е определя. Ние колко и да се молим, ако е дошло времето, няма да стане. Но по принцип, като се молим един за друг, така ще оздравяваме. Така трябва да се молим един за друг. И така да си останаме с добрите спомени. И да вярваме, че Бог е милостив, че той, неговата съпруга също беше много кротка жена, красничка и смирена. Нали днеска разбрахме този благовест, че тя му е била Леня. Неговата майка на благовест и... Те там са всичките родства, да. С сестри, нали? И той е много си кротъчък, който той ви каза, очаква, че ти ще станеш и говориш. Вика, много говорители имаше. Да. Един, друг, един, много
Amen. Това е такъв момент.
е помислил, да си е пожелал, нали, щом е решил да не яде вече, да не се храни, да си е казал, Господи, айде, привирай ми, и Господ си го е прибрал. И когато праведният умира, нямаме тази скърб, за която апостол Павел пише тук в Солунци. Не искам, братя, да не знаете за починалите, но да не скърбите, както невярващи. Да не скърбите. Свещеника отдолу към Анци, Иван Михов, да се чете, пътувахме заедно в облака. Сина на кметицата катастрофира и загина, и когато го е след опелото, след погребението, тя се обърнала към него и казала: Отче, има ли някаква надежда за някакъв живот след живота? А той казал: Дали, аз не прочета това, тук при погребението. Не искам, брата, да не знаете, да не скърбите и да не бъдете без надежда, като не вярващи. Тогава аз съм не вярващ. Ами щом си не вярваща, това е страшно. Затова повярвай. И тя казала там на писарката, намерете ми едно Евангелие. Тя ми каза на мен, аз намерих едно Евангелие, пратихи там, дай Боже, да чете и да се покая и да повярва. А Сили беше много добро момче, обаче катастрофа. И бутонет се удрява в една попола там върва и загива. И не знаеме, що ни носи ден и нощ, казваха моите баби и дядовци. Не знаеме, що ни носи ден и нощ, затова не трябва да правим големи пал. Утре ще отида там, утре ще правя това. Нали, апостол Яков какво показва. Дето говорите, сега ще отидем в чужбина, ще напечелим много пари и точно това правим сега нашите брати и сестри. И така да се молиме, ще се молим и за нашите нужди, за нашите брати и сестри. Ще си повтараме тук тия нужди. Имаме единствена души болни от рък. Брат Мирослав, да ми изговорих с него малко. Слава му е вярата, милищия. Yeah. Господ му каза, не бой се за децата ти, бе, в 9 часа ще ти прибира. И то става 9 часа, това ви пеша, няма много това устроение. 9 и 1 минута те се прибира. Амин. Понебали, и чакай, бързи се, в 9 часа, боли, часовете да си бил назад една минута. Разбира се, да си спомняме за добрите неща, ако има лошо да ги забравим и така да продължаваме напред. Живота продължава. Сега аз се говорих, че тая моята турба се е изкъсала и може би не знам. Сега, ако решаните след като си отиде, ако не чек може би нещо да не изглежда. Да, евентуално. Евентуално да няма проблеми там с залечката. С новото, да. Много от тях са за, те идват на служба там. Идват на служба много от техните. А от техните? Да, те си идват и си... Тя е и много здраво държи за това нещо. Защото не ги реагират. Нали така беше едно време, да. Че някои хора, от техните хора, може да дойдат при нас и да им вземат... Те идват, да. Ревност, солбите, да, ревност. Ревност. И при нас идват самото, пък там си бъдат. Не имат таковите, нали, но тънувах един сън, че съм второ 50-на, правда Димчо е там. И аз ще пием да го извикам, но той отиде в някаква стая, в една там някаква стая. И аз взем телефона, търса Димчо, а Димчо на телефона го нема. И натисна Димчо и излизат ми такива
тия, нали, дето ми показва пътя. GPS стрелки? GPS на телефона. Аеронтичен дипчо, пак GPS, значи дипчо пътува. Нали, нема на фокус, само да го пътува. И два въоръжения лежат към едно легло, към свободи. Иди точно към една по-голяма, може би, колкото панталей, но пълен. Там си като разпоредител нека, там църквата. И аз ми гледам, че ми гледам така с фотографа и ирония. И бих решил, нали, да си тръгна и да кажа Боже ви благослови, но се въздържах. И казах, те седат на една маса и казах чао. И те казах чао, чао. Излизам от църквата, но оставих така се случи, нали, в Сарю, че вратата остана малко отворена. И аз ги чувам тия тримата да коментират и казвам. Как може да има хора да го слушат? Как може да има хора да му гледат предаване? Как може да има хора да се смеят? И те не знаят, че това дето да коментират и други мен. И сигурно, като чуят тия неща за Куличев, ще коментират, но нас това не ги има много. Има хора, които не слушат. Обаче не е истината. Това ти го каза, че са около 10 000 души. И затова има хора, които се обаждат. Още се обади едно момче от едно село, Лагенство, събрав Петре, попадна да измире много. Аз повярвах, майка ми повярва, брат ми повярва, един приятел повярва и на този приятел сега и брат му повярва. Това прави, това е мирен договор. Амин. И като взимаме това мирен договор, трябва да го четем и така с, нали, с пълна сериозност. Не да го прочетем като роман, защото не да има полза. Тук е има ли не в тази точка? Тук е има ли? Я да видя. И така, сега ще се молиме. Ето ви тук нашите хора, които се молим ли за тях, колкото ги помилват, тия десетина души болни от рак. Се молим ли за Лили Чарова, как е да, че днес като пътувахме, каза, че е на операция. Лили Славията там бе като... Тръбичка. Какво беше? Тръбичка. Тръбичка, нека на жлъчката. Не знаем къде е към черния дроб. Тая травичка, тая операция да бъде сполучлива. Амин. Знаете, че лекарите имат ръце, като чуят рак на панкреаса. На мен са ми не казвали лекарите. Има ли рак на панкреаса, най-много да изкара един месец. Така е. Но не е така. Ето тя може би един месец, вече над един месец. Отдавна. Добре, казвайте вие, ако имате. Брат Юлий се обади, че дядо му, Владимир се казва дядо му, е вдигнал кръвно и не могат да му повлияят. А, не могат да му повлияят. Нещо е нападение някакво. Нападение е, ли много се е ядосал нещо, ли се е преоборил. Виктор Вирчев, искам да се помолиме, говорихме за Ваня. Той ходи в Павел Ваня и краката го болят, едва престъпва. Изписали му някакви хапчета, па вода се обрива от хапчетата, мажа се с нещо. И му правят изследване и казват нищо. Значи докторите ти казват нищо няма. И нищо няма, но той не може да ходи. Виктор. Не, на Крум, Крум. Ти каза, казва Крум. Извинявай, грешка на езика. Крум, Крум Вирчев. Грешка на езика. Аз се сетих, че за Крум става. Да, Крум. Нали и направиха операция на простата? Това мина вече, минало, прави се, сега по краката. Да. И... Е, кажи му, мирния договор, дай му един мирния договор. Да, той, аз им казах да дойда тука. Или в църквата в събота.
Но трябва със сериозност да покажа, да. Ако го прави формално, не е достатъчно. И друго, да предложа за моята внучка утре има матура. Матура. И за моя син, и аз. Сряда и петък. И да, сряда. Да се молим резултата, Господ да ги утвърждава. Тя цяла година то са изварени уроци, уроци, математика, български, всичко и сега вече. Бог ни даде мир, така да се предослужи, да не да се ядосва, да се паригиоса. Ома, една сестра дойде и казва, нейният син беше от Конгрешанската църква, защищава професора, който но много е, вика така, много е предисмитено, но много предисмитено. Но тя същата. Ние се молихме в църква и тях. Той се върнал и казал на мага. Какъв беше този мир? Колко съм. Така че това притеснение не е по. Това притеснение да сте много притеснителни, между другото и аз съм бил много притеснител и затова ви казвам. Нали, от това притеснение нали, аз там не съм имал шестица през живота си. Само една шестица на матура. Защото дойде той от министерството, министерски пратени, нали, присъства на матурата и ми видел, силно ме е видел, че съм притеснителен и казвам нещо. Абе, почна да ми говори този човек и ме успокои. И по физика мисля, че беше. Вика, как ще направиш, вика, един електромагнит, ама не по... по не вика по, по книгата. Не по книгата как се прави, а ти. Вика, взимам един кабел, навивам го на един пирон, пускам ток и той става, вика, отличен. Браво, заминава. И след това задавам леко такива въпроси и като влизам следващия предмет, нали аз влизам и той, ето бе, силата идва, ела бе, моето момче, не бой се се нито, а бе, разположи ти и то, успокои и ти вече можеш да говориш. Аз също бе много притеснител и затова не искам да говоря. Господи, аз съм притеснител, не мога да проповядам. Гледай сега. Не спирам. Не спирам. Така че ще се молим за тия деца, за всички, за брати Иван. Не е изключително притеснително. Али с внучката на други, които имат матури, Господ да ги подкрепи, да им даде който е мир, да ги насочи. Нали, от него е всичко. От него е всичко. Ами добре, да се изправим. Така, и? Никога не е лъжно, защото имам и още два варианта. Тук за Огняново виждам и... Чакай, че лично виждам. Мястото е Божие и има нужда от помощник. Днес по интернет говорихме. Обаче изискват свидетел, здравно свидетелство, не знам точно за какво, за всеки дан. Здравна книжка. Каква? Здравна книжка. И здравна книжка. Здравна книжка трябва да има. Така ли? Сигурно да. Е, да, ама трябва да си платиш за игровки. И COVID тест, който се плаща също, независимо дали си работа или да. Имаш ли личен лекар? Ами да, намерих си вече до 29 ДКП. Обаче осигуровки на последък аз не съм плащала, защото няма как, нямаше как. И Господ ти помага. Кажи се. Да, брат Претери, моля да се помоли и за мен. Да, за това Бог да ми даде. Така, да ми помогне да намеря, ако има причина, сигурно има и от мен, да, за тези атаки, защото съм... Да. Защото са много сериозни, много сериозни, нали, човек има граница на поносимост, да не бавя, да. Благодаря. Добре, същото и за мен. За Панчо, за краката. И за мен се спрещу. За брат Васил. Колената. И за цялото. Се молим и за Цецка, се оплаква от колената. Сега гледам краката, дали на болотна, ми казах, че
и се запали при краката. Не ме плод, слава Богу. Благодарим на Господа. За брат Васил има моментално видение един елен мъжки с големи рога. Какво ще рече на едно? Ами, не знам. Нещо да ви трябва, какво значи елена. Елен с големи рога. Мъжки елен. Мъжки елен. А, брат Васил. Има един стих, който казва мъж, който, нали, не те обвинявам, който отива при жената на ближния си, прилича на елен, който излиза на Вистрал. Отива към Вистрал. Да. На мушката, на някой ловец. На ловец, който отива при чужда жена, е като елен, който отива на Вистрал. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за тази вечер. Благодариме Ти, Господи. Молим Те да ни простиш каквото сме съгрешили за този момент, защото всеки ден ние съгрешаваме. Или с думи, или с мисли, или с дела. Бъди милостив към нас грешните. Господи, помилвай ни. Милица на нас. Ето днес ни изпратихме брат Димитър Кудичев, ние вярваме, че изпращаме предните останки. Но това е жив, защото човеците не умират, а само преминават и те молим за неговите деца, да ги утешиш, да ги насърчиш, да ги успокоиш, да не се притесняват, да не се плашат. Молим Те, Господи, да ни помилваш, да ни цариш, ти знаеш, ако ще всички имаме проблеми и затова те молим. Души святи в името на Господ Исус Христос, да дойде с Твоя огън. Аз се надявам, че този огън, който ще се царувах, е Твоя огън, който мина през краката ми и цели краката ми. Сега те моля този огън да мине през краката на Панталей, да мине през краката на брат Васил, да мине през краката на сестра Цецка и на други брати и сестри, които имат проблеми с краката и краката им да бъдат съвършено и царени. В праните ми Исус да бъдат и царени. Молим Те, Господи, на силите, Отче святи и правени, погледи милостиво в нас. През кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Твоя Син, и помилвай ни и благослови ни за всякакви благословения. И с душевни и физически изцеления на духа, душата и тялото ни. Пади с нас и с домовете ни. Молим Те, Господи, сега за тези болни, които са ни помолили да се молим за тях. Пади милостив към тях, Господи, изцели ги. Милост за Виолета Стоянова, на която сега са и пришили или там са и сложили тръбичка към черния дроб и жлъчката, да бъде сполучлива операцията и Вили Стоянова да бъде изцелена. За слава Божия. Молим Те за Мария от Елин Телин, която е със същата диагноза, изцелия и помилва я, Господи. Но те молим от сърце да прости на брат си. Милост за Елена от Пловдив. С разсейки по черния дроб и по костите ние вярваме, че тя е черена. Молим Те за Мария от Ямбол с рак на генеталите, за съвършено и целени. Молим Те за Олена от казанлъжките села. Лекува се в Турция, помогни Господи и целия. Милост за сестра Теменушка след операцията да се стопат, да изчезнат. Да се омъглат и да изчезнат всяка клетка от главата и от тялото й. Милост за Мирослав, Господи, и цели и премахни болката в кръста му. Помилвай него и децата му и съпругата му. Милост за сестра Калинка, Господи, ние виждаме намеса, Твоята намеса, която нейните
нейният костен мозък е престанал да произвежда кръв, сега изведнъж е започнал да произвежда повече кръв, отколкото е необходима. Да, това те молим, нормализирай производството на кръв в костния мозък и тя да бъде здрава. Амин. Молим те за майка и Славка, която също е оперирана от рак, но е на село в градината, работи, копа, сади. Молим те, Господи, за Антония и Цария и Тегни от леглото. Молим те за Мариан от Велико Търново да се свие раната и той да бъде изцелен за Божия слава. Молим те за Мариан от Добрич. Отби атаките на магиосниците и освободи го. Молим те за брат Йордан и цели краката му и говора му. Мило за Цветанка. Да, Господи. Болна в кръста и колената. И цели колената, и цели кръста, и цели дясното и рамо. Молим те за Николай, Господи, промисли за неговото събиране с подходяща сестра да създадат едно добро семейство. Молим те за Васил, Мария и Янка отправят утвърдили във вярата. Мило за Димитрина, Димитринка и Любослав, опази ги и защити ги. Молим те за Нора, за пълно божествено изцеление на духа, душата и тялото. Молим те за Минка, има болки в Минко, брат Минко от Троян. И цели краката му, Господи. И цели Северина от Пазнаджик. Пълно изцеление на духа, душата и тялото. И цели Георги. И цели сина и Калоян. Мило за Кристина и Розалия. Господи, много те наскърби. Кристина и Розалия. От това откровение, което ти ми даде, че тя ще бъде наказана за хулата против Божите синове и дъщери, независимо от това, че е обладана. Господи, аз съм вярвал винаги, че обладаният човек не може да отговаря за делата си. Но ето ти казва, че и те трябва да се смирява. Молим те за сестра Яргана, за пълно и целене на колената ни. Амин. За съвършено здраве, благослови баща и Детелин, майка и благослови. И Целия, колкото чух, майче е паднала нещо и се е наранила. И Целия, мило за брат Димчо, пълно и целене на духа, душата и тялото му. Амин. Опадито е демон, който го атакува, да се махне от живота му. Амин. Да изчезне от живота му, от дома му. Моля те за майка му, Ваня, за съвършено и целене на ръката, крака. Благодарим ти, че ти цели от тая коронавирус, от профоплемония. Благослови баща му Димитър и брат му Красимир, опази го от съблазните, кой е в чужбина. Молим те, Господи, за незрящите Теодора и Мариана. Господи, смили се на тях, утеши ги, помилвай ги и цели. Молим те за брат Павел и сестра му Теодора. Господи, спомням си, днеска съм си спомнял, че тя имаше такива точни видения, откровения, а залитна на някъде, не знам защо, може би след смъртта на майка им. А и той залетя към тия източни религии. Тия християни, които идват с тия камъни, с енергии. Моля те, Господи, помогни му съвършено да се покрае. Не знаеме какво става с малката бойка, бъди с нея, благословия, помилвай я. И цели голямата бойка, и цели и тя била в същата болница, където е сестрата Менушка. И се молим и за Христа, сина на Панталеите Менушка. Господи, помилвай го, смили се над него. И влечи го към себе си. Милост за сестра Елия, за Антонио, за малкия Теодор. И за Лили, майка му, помилвай ги, благослови ги, Господи. Освободи ги от този страх, че в църквата ще хванат коронавирус. Амин. Страх ми е да отидат на църква. Господи, помилвай ги. Ми
били се на проси ганеве и на сестра Поли, и цели съвършено сестра Поли ги провести за бъдещето й. Молиме ти за брат Стефан и неговия син, благодарим ти, че той дойде на себе си и се възстановява. Моля те, помилвай ги и благослови ги. Молиме ти за Стефан от Болчи и сестра му Мария. Усеши ги след като техната майка си премина. Молиме ти за Наско, за Десислава и Михаел. Благодарим ти за тях. Благодарим ти за откровението, което ти даде за Десислава и тя го е чула в нашите предавания. И там е останала промяна. Мило за Гергана, Николай и Анастасия. Помилвай ги, благослови ги, Господи. Ето един случай, където лекарите казаха, че това дете трябва да бъде премахнато, да бъде изхвърлено. Това дете се роди живо и здраво, благодарение на това уста, за вярата на бащата. Бащата беше заявил, може да е без кракамен ръце, но ще се роди и ние ще си го гледаме. И тяхната твърдост и неговата вяра, ти ги благослови с това здраво детенце да бъде живо и здраво. Пази го, молим те за Емануил от Добрич. Освободи този дом, Господи, трагедия, където има шизофрения. И цели детенцето от отрязаната пета, 6 годишно. Молим те за Неделко от Италия, благодарим ти, че си го освободил от това робство, на порнографията, сега го освободи от бесънието. Молите за Крум. Освободи го, Господи, и цели го, който е онкоболен и той е син на съпругата на брат Сашо от Горна Оряховица. Милост, Господи, и за Сашо и съпругата му. Молим ти сега за отново за сина на брат Иван, за внучката на сестра Мария и за други младежи, които минават утре на изпити. Помагай, благослови ги, молиме ти, Господи, за Огнян и Петър, да познаят Господа. Молиме ти за Стоян и Даниел, благослови ги, помилвай ги и децата на сестра Таня. Молиме ти, Господи, за брат Валентин, баща му, майка му, молим ти за стара Райна, за синовете й, за внука й, за сестра Емерушка, за брат Панчо и неговото семейство. Благодарим ти, Господи, благодарим ти от сърце. За дъщерята на брат Патрико, тя пътува, може би е пристигнала вече, а ни с нея там в Чемпина. Молим ви за семейството на брат Иван, молим ви за брат Явол и за децата му, молим ви за тази сестра, която е атакувана от тия нечестиви духове. Молим ви, че откри, Господи, причината, откри причината, откри крепостта, за която дявола си крие. Мили се, Господи, за светла, промисли за живота и за бъдещето и за тази нишка, травма, да се намери, да си намери и лекуваш лека. Промисли за бъдещето и за квартирата и за живота и помимите за Лора и Емилия, помилвай ги, помимите, Господи, за всички Твои люди, помилвай ни, благослови ни, нека сега силата Ти, Души Святи, да премине от темето на главите ни до пръстите и до петите ни. Да, Боже. Молиме Те в името на Господ Исус Христос, изцерявай и премахвай главоболия. Амин. Алелуя. Очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай трахеи. Амин. Цирявай бели дробове. Амин. Цирявай черни дробове. Амин. Цирявай панкреаси. Амин. Цирявай стомаси, мъчки, черни дробове.
Трябва и бъбречи. Амин. Трябва и гаретали. Амин. Трябва и простати. Да, Господи. Молиме те, Господи, за колената на Крум. Изцери краката му. Алилуя. Вижи. Господи, помилуй Крум Гричев и изцери го. Амин. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Слава да бъде името ти. Мир, мир и радост дай. В душите на Твоя народ. Молиме те, Господи, благослови и помилуй ни. И сега всички заедно желаем да се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свята Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, пази ни от избави нас и благодаря за лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Света и Дева Мария и стана човек и бе раздан за нас при Богния Пилат и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Святия, Господа, и от Твоящия, който от Отца изхожда, и Кому се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите, и живота в бъдещия век. Амин. Може да седнете. Ще прочита едно слово за всички болни, за всички болести, които се молихме, особено за тежко болните. Тези 10 човека от рак, които са болни. Болен ли е някой между вас, нека повика презвитерите църковни и те да се помолят над него, като го помажат с елей в името Господне. И молитвата, произлизаща от вярата, ще изцери болния и Господ ще го дигне и ако грехове е сторил, ще му се простят. Изповядвайте си един други му греховете и молете се един за други, за да се изцерите. Голяма сила има в усърдната молитва на праведника. Е това слово, ако си го припомняте, 5 глава от 14 до 18 стих, съборно послание на Якова,
се надявам да имате добър успех. Преди всичко да вярваме в Господа, защото ако не е Господ, напразна е нашата вяра, напразна е и нашата проповед. Бог да ви благослови. Некой друг? Има ли нещо? Да. Просто удивително, че в този ден Словото съвпадна за това за починалите наши близки. Да. Не искам да не знаете. То да. Просто съвпадна. Починалите наши близки. Точно в този момент да го прочетем, да се утешим и така благодарим на Господ за всичко. Аз малко познавах брат Димитър, но така с едно чувство много интересно, като близък човек. Просто така го приех в течение на времето. И не знам защо напоследък, като ми е звънял така, нали, да идваме... А, ти трябваше да го караш. Да. И то последната събота дъщеря му каза, че няма да може. Немощен. Да, немощен е. Но тя е видяла, че записал и така ми казваше напоследък Лазар. Не знам, що така беше решил Лазар. Да ми казва Лазар. И така ме е записал ме и в телефона даже така. Лазар. Да. И другото нещо беше за това как там Свети апостол Павел казва да преуспявате. Обаче това е интересното, аз веднага го свързах с просперитета. Само че не е в този смисъл, а съвсем в духовен смисъл го казва. Да, разбира се. Но всичко, що вършите, ще благословят, това не значи, че станете милиардери. Това беше Соломяни четвърта, нали? Че съм го разместил. Да, четвърта. Как трябва да постъпвате и да угаждате Богу, както и постъпвате? Повече да преуспявате в това, т.е. да преуспяваме в угаждане на Бога, в изпълнение на Неговите заповеди, а не в събиране на материалните блага. Първи псалом, всичко ще преуспява, така че тук пак се връзва с това преуспяване. Всичко, що вършите, ще благоуспяваме. Не, псалом. Солнце четвъртого. Ще ви добре, да завършим, а? Да. Ела, Петро, напред, ела. Ела, напред, ще помоля. Господи, молиме Те за тази наша сестра. Има нападение от противника в нейния дом. Ние Те молиме, Господи, да влезнеш в този дом с мир, мир в дома и Божията благодат да бъде в този дом. Помогни, ако има някаква крепост, за която се крие лукавия, да бъде разкрита. Тя самата да наскрие тая крепост и да изхвърли от дома си, защото Твоето Слово ни предупреждава. Не внасяйте никаква мерзост в домовете си, да не станете проклнати като нея. Ние Те молиме, ако има мерзост в дома й, молиме Те, Господи, да бъде разкрита и свърлена от дома й, от нейния дом, нейната душа, нейния дух да настане мир и спокойствие. Всички болести, зли и нечисти духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух ми заповядвам да напуснете духа, душата и тялото и дома на тази сестра и да отидете там, където Бог ми определил място. Да не се връщате, ни се уварежете. Други души. Амин. Две видения. Първо излетя един изтребител. Самолет изтребител излетя. И второто е един тирбушон от тия, които са с две дръжки така. Измъкват тапата, но е затворен тирбушон. Не е извадил нищо. Но самолета си излетя. Т.е. молитвите отият в небето. Благодаря на Господа. Слава на Бога.
благодарим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. На всяко място в този град. Амин. В цяла България и в лицето на целия свят. Амин. Амин. Амин.